Това не е шега, това не е шега. Реал Мадрид срещу своя палач Бенфика в 16-ти на финалите на Шампионската лига. Само няколко дни след загубата на белия балет на Дауш срещу същия съперник в основната фаза. Матч, който изхвърли Реал Мадрид от топ 8 и ги лиши от възможността да играе директно на осми на финал. Бенфика победи с 4-2 с треньор Моуриньо, с гол на вратаря Трубин в 98-та минута, срещу един супер колеблив Реал Мадрид, който ако беше спечелил, щеше да е в топ 8 и да прескочи този кръг, но загубата на Дауш и победата в последните секунди на Спортинг Лисабон срещу Атлетик Билбао в друг матч в основната фаза от последния 8 кръг направи така, че Реал Мадрид да играе допълнителен елиминационен кръг. Успокояващото тук е, че Реал Мадрид ще може да домакинства на Бернабео на реванш. Реванш е на Бернабео, а знаете каква енергия има там, каква е синергията между футболистите и феновете. Това спасява Реал Мадрид до някъде на фона на този колеблив сезон, в който имаше и треньорска смяна. Раул Асенсио с червен картон. Защитника Асенсио няма да играе в първия матч. Родриго в нападение също е аут от първата среща, която ще бъде в Лисабон. Реванш е на Бернабео, но Реал Мадрид трябва да внимава, защото на Дауш се видя как Бенфика много лесно намира празните пространства, комбинира много леко помежду си, открива празни пространства и създава чисти голови положения. Също така се видя колко бързо правят преход от едната в другата половина. Видя се колко лесно стигат до Куртуа, който беше герой за Реал до някъде, защото можеше отбора на Реал Мадрид да допусне повече от 4 гола. Накрая допусна един зрелищен вратарски гол и Трубин се превърна в първия вратар в историята, който вкарва на Реал Мадрид в европейски клубен турнир. Луда игра на съдбата, която ни дава възможност да видим реванш за Реал или пореден провал за Реал Мадрид този сезон. След като отпаднаха от турнира за Купата на Краля, след като загубиха жестоко от Барселона в финала за Суперкупата, след като са колебливи в някои моменти в първенството, Реал Мадрид загуби последния си матч в основната фаза на Шампионската лига по ужасяващ, по кошмарен начин. И сега съдбата дава възможност за реванш, да видим дали ще го вземе. Реал трябва да подобри много играта си в средата на терена, трябва да създава повече положения, трябва да има повече скорост, повече енергия, повече идеи, трябва да действат по-бързо напред. Бапе е основният човек, но останалите около него, особено в матча с Бенфика, просто спяха. Победител от тази двойка ще играе срещу Спортинг Лисабон или Манчестър Сити. Това ще отреди жребия на 27 февруари. В същия поток друга двойка ни дава шанс да гледаме Интер, лидера в италианската серия А, и Бодио Глимт, сензацията от Норвегия. Тим, който победи последователно Манчестър Сити и Атлетико Мадрид в Шампионската лига. Големия въпрос е дали Бодио Глимт може да подесе поредна изненада и с първото си участие в елиминации на Шампионската лига да хвърли бомбата, а аз имам усещане, че може да го направи. Интер са раздвоени. Те трябва да печелят мачове в Италия, в жестоката конкуренция на Милан, на Рома, на Ювентус, на Комо дори, в битката за първото място. И сега Бодио Глимт, който е изключително надъхан и изобщо не се притеснява срещу кой отбор играе, с първи матч в Норвегия и реванш на Джузепе Меаца, не е изключено да станем свидетели на бомба. Победител от тази двойка отива срещу Ман Сити или Спортинг Лисабон. В другите двойки Пари Сен-Жермен срещу Монако, изцяло френски сблъсък. ПСЖ свали левела през този сезон спрямо невероятния си предходен 24-25, но сега играе срещу познат съперник. Отбор обаче, който победи ПСЖ през есента, победа за Монако с 1-0, победител от тази двойка отива срещу Барселона или Челси, пак жребия на 27 ще определи кой ще бъде този отбор. Пари Сен-Жермен има своите колебания в защита, създава положения, но не винаги вкарва повечето от тях. И сега Монако може да даде много сериозен отпор на ПСЖ. Интересното е, че може да стане свидетели на жесток сблъсък, нереализирания финал от миналата година между ПСЖ и Барселона още в осми на финалите. За Барса ще има предимство, защото те ще бъдат домакини на реванша като отбор от топ 8. Реално, ако ПСЖ победи Монако, елиминира ги от 16-тия финалите, отиде срещу Барселона, например, ако така отреди жребия за осми на финалите, Барса ще има предимство с домакинство на реванша. Другия сблъсък от този поток е Карабах-Нюкасъл, поне лично за мен, дебютанта Карабах трудно ще се опълчи на Нюкасъл и Нюкасъл от Англия има доста сериозен късмет. Пак победител от тази двойка отива срещу някой измежду Челси и Барселона. Можем да станем свидетели на изцяло английски сблъсък Челси-Нюкасъл. Два отбора, които се познават отлично от английската висша лига. Едно от големите дербита на 16-ти на финалите Галатасарай от Турция, лидера в турската лига, срещу Ювентус от Италия. Кенан Йилдиз срещу турски отбор. Икарди Осимен с огромен опит в италианското първенство с отборите на Интер и Наполи в миналото. Срещу италиански отбор, срещу Ювентус, отбор, срещу който са вкарвали голове в миналото. Галатасарай и Ювентус. Не мисля, че може да се предвиди този блъсък, макар и Ювентус да има крехко предимство като фаворит.
Галатасарай може да направи живота на бянконерите не черно-бял, а черен. В същия поток са бивши Атлетико Мадрид. Мисля си, че Атлетико Мадрид ще елиминира този съперник. И победителят от тази двойка играе срещу Ливърпул или Тотнъм. Можем да станем свидетели на един сблъсък, който миналата година се проведе, а и доста пъти се е провеждал в други сезони на Шампионската лига. Ливърпул срещу Атлетико Мадрид. За Ливърпул няма да е лесно. Също така, Галатасарай Ювентус, който победи, отива на Тотнъм или на Ливърпул. И в последния поток, първите два отбора от класирането, Арсенал и Байерн Мюнхен, ще им бъде много лесно, макар че Байерн може да си организира изцяло германски сблъсъци с Дортмунд или с Леверкузен. Борусия Дортмунд играе с Аталанта. Равностоен сблъсък и двата отбора с традиции в Европа. Аталанта, носител на Лига Европа само от преди няколко години. Борусия Дортмунд с силни изяви винаги, когато се стигне до елиминации на Шампионската лига. Ако Борусия продължи, може да срещне Арсенал или Байерн Мюнхен. Може да станем свидетели на Дер Класикер в осмина финалите на Шампионската лига. Байер Леверкузен срещу Олимпиакос. Ако приемем, че Леверкузен продължи напред, пак някой измежду Арсенал или Байер Мюнхен ще бъде техен съперник. Пак може да има германски сблъсък на осмина финал. Ще видим. Мачовете са на 17 и 18 февруари, първи сблъсъци, и 24 и 25 февруари реванши. След като те минат на 27 февруари е и жребия за осмина финалите, четвъртфиналите и полуфиналите на Шампионската лига. Финал е на 30 май в Будапеща на Ференц Пушкаш в унгарската столица. И няколко думи за Лудогорец. Лудогорец срещу тежък съперник. Срещу Ференцварош за четвърти и пети път ще играят срещу тях през този сезон. Загубиха от Ференцварош с блъсъка в третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Общ резултат 1-3. Загубиха единствения матч от основната фаза на Лига Европа. 1-3 за Ференцварош. До момента от 3 сблъсъка, 2 загуби за Лудогорец, 1 равенство в трите мача през този сезон. Хубавото за Лудогорец е, че имат нов треньор спрямо предходните 3 сблъсъка с Ференцварош. Пер Матиас Хьогмо, който класира Лудогорец от 22 позиция за елиминациите на Лига Европа. Лудогорец ще играе там срещу Ференцварош. Ако продължи напред, на осмина финал може да срещне Порто или Брага. Проблема за Лудогорец е, че реванша срещу Ференцварош е в Унгария. Първия матч на 19 февруари е в Разград, а реванша на 26 февруари е в Унгария. Късмет на Лудогорец. Може да последвате канала за още такива видеа. Те първа ги започвам. Разбира се, има и много мачове, на които ще ходим през тази година. Всичко ще влезе в TikTok и YouTube каналите ми. Последвайте за още информация и интересни коментари.